Казвам на всички добър вечер, на всички и от мое име. За мен ще бран стане точно в нощта на 24-ти. Тръгваме напред с парчето, който се казва Барселонски нощ и точно в нощта на Митаренския бал. Честит бал на всички от мое име. С пожелание за приятно прекарване, за една незабравима вечер. Диджей Пезър и Барселонайц. Сега пристига първият музикален поздрав специално за първа маса
И най-вече за Печо и Марио. И най-вече за Печо и Марио. Намери долу, който ако някой мисли, че го е загубил, и ако го е загубил наистина, да си го получи, да се проверите, нали? Мълчим, приятели. Миг преди тръгване да погледнем живота в очите. Коридорите пусти, звънците замлъкнали. Да си спомним за лесните битки. 3 години са малко, момчета, момичета. 3 години са малко, но те ще ни стигнат. Да запазим сърцата си винаги истински и останали дълго деца. Пак да бръкнем червения залез, дето с писък се раждат слънца. Бурни и весели, скъпи абитуриенти, от тази вечер ние сме приети в света на възрастните. С официални туалети ние смутено се оглеждаме и оставаме доволни. Всички сме прекрасни, като хора, издържали най-важния изпит – зрелостта. За това ще има и шампанско, и тостове, и благодарности, специални за вас, скъпи учители. За това, че успяхте да ни накарате да оценим и заобичаме науката. За това, че ни преподавахте в това трудно време, когато всеки от нас загубва по нещо в борбата за оцеляване. За това, от името на всички абитуриенти, казвам своето човешко и страдано благодаря. И веднага след това простете ни за всички дребни грешки, хитрувания и разочарования. За това, че понякога не ви разбирахме. Важното е, че вие ни разбирахте. Още веднъж благодарим ви
и още много успехи в трудния път на образованието. Бъдете сигурни, че няма да ви забравим. Скъпи абитуриенти, тъжно е, че се разделяме, но нека оставим тъгата за после. Ще имаме достатъчно време за спомени. Сега, тук, ние сме най-важните и красивите. Това е нашият бал, нашият празник. Затова усмихнете се, момчета, момичета. Погледнете около вас дяволито и изживейте мечтаната вечер с много музика, настроение и усмивки. А животът е пред нас и ние сме готови да приемем разочарованията му, нали, предизвикателствата му. На добър час! Давам думата на кмета на община Сатовча, господин Дърмеджиев. Уважаеми абитуриенти, ще ме извините, че още един път ще взема думата, за да ви поздравя по случай най-хубавия ден във вашия живот. По случай това, че вие от тази вечер вече сте пълноценни жители на община Сатовча. Искаме да не бъда дългословен, искаме от името на кметството и на община Сатовча да поднесем по един скромен подарък на пълните отличници на вашия випуск. Това са Мехмет Бейтинов Чолаков. Моля да заповядате да подаръка. Русица Юриева Спахиева. На тъкс Тумов. Зелхан Мехмедова Укова. И Рушанова Мименова. И накрая искам от името на общинска администрация и на кметство Вълкосел да ви поканя на едно хубаво хоро. Заповядайте и приятно изкарване на тази вечер. И така има думата на чудесния оркестър Орбита с ръководител Веско Маджиров. Заповядайте, председател!
Чудесни сте, чудесни сте! Оп, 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 а сега!